Здравейте хора, аз съм Анита Пауър и днес с Венцето Беги ще играем на Clash Royale 2 в 2. И нека да започваме. Сега ще играем на първа арена. Сега играем на първа арена. Играем срещу Ренан плюс Мони! имат легендари. Ама те не спукаха тия. Ще загубим. Ого, бахте ракетата. Без да прави ракета. Те пускайте се. Не! Те имат две легендари. Електромигър си долу. Аз ще пусна по-силно. Имат бац. Умрях ли? Те ще бях. Еми поне едната кола им взехме. Имаш ли балон? Не ми е дека. Иха. Имаш ли рейдж? Не. Още не ми е зарядил. Айде, две. Две на едно. Аз балон не играя с него. Защо? Не знам. Тя е по-силна от теб. Чакай, че тук се играе. Сега ще пусна принц си пък балон. И аз ще пусна мира на балон. Пак ли? Давай, балонче, давай! А, така. Yes, победихме. Срещу две легендари. И бац! Най-силната камон карта. Да. Той победихме. Нека да започваме втория път. Тя пече от клон орбита. Аре. Срещу легендари арена. 11-та, ако се губим. Вече не знам. Какъв чест имаш ли място за чест? Не. Пускай ни защита. Ние тук ще загубим. На те не нямаме чество на кота. Да. И не губим. Просто да си играе. Те Пойсън. Това Пойсън кой е ли бе? Не знам. Влиза още малко за арена. А първи левел е. Мерси, че ме активирахте за King Tower. Трябва да ми напиша. Thanks. Бахти тактиката е, човек! Бахти, давай, бим, правим го. Не го правим го. Давай, че малко! Това ще ни е вече тактиката. Тъй гоблин барел. Чай да пусна. Победихме, имам ракета. Имам и мирър на гоблин барел. Дума. Сега ще остане на малко. Не, няма да стане. Ама аз ще сменя ракетата. Или не, няма. Не, сега ще отварям Crown Chest. Так му да отвориш един чест. На мен след 6 часа и 30 минути. Така, отваряме. 331 голд, 2 джема, Fire Spirit, Minion Horde, Cannon и Valkyria. Нищо ново. Мони, кажи кой е от 6 арена да сложа. Mortar, Battle Ram, Elixir Collection, Golem. Голем. Добре. На мястото на балон или ракетата? Бих избрал ракетата. Аз да се сложа ли балон тека? Кое смених? Смених мира. Балон на кое място да го сложа? Ами на... Пойсън? Ти нормален ли си? Я на друга да видя. На принц. Нормален ли си?
Лева деска не съм срама. Ай, почва ми. Ай, слагай си го на нещо. Сложи. Я ти ма предизвикай. Да ти видя текстчето. Аре, предизвикай. Чай, аз теб ще предизвикам. Ми не става. Сега ще изляза и ще вляза пак. Хора, влезте в канал, това не е канал за моментите про. Вчера го направих, затова няма никой в плана, няма дека да съм. Аз съм в друг клан. Който беше мой. Аре, Много бавно ми зарежда. о, добре, представям, ще предизвикам. Готово. Ой, сега ще го скъсаме. Само да не са Видя ли ми имам голям 10 арена. так мозък полезно да пускам голям. Има защита. Знам. Няма защита. Има. Не, защо? Май аз голям не си го сложиш, нали? Сложи го. Ето го, да. Ей, сега ще го пусна. Колко много електриха, емо ни привлича, аз ги привлека. Да не докоснат колата. На пъти да пускам голям. Чакай още малко да заради. Си имам 4 електри. И аз ще пусна визърце. Ей, тук обаче, тук ще го пуснем. Ти защитавай там, пускай визър или Пойсан! Еми. Трябва да ти защита. По-бързо бе, големчо. Аз пак ще му пусна рейдж. И те ти пуснаха. Но ние, имаш ли скелета сами? Добре, да не се притесняваме. Но... Ай, Не, давай, не можа да изчу. Не, куличката ни. Замина си. Не, устай, мамо. Не, равни сме. Да. Сега ще пусна един голям и ще ставим на тъжи. И ще натъжнат на бързо. Тъй, би го, прави го, Тррррррр. вече забравям колко вера. Къде пуснах скелетон с армия? Да, аз тук ще пусна голям сега. И едно рейд ще пусна. И аз една скелетна армия ще пусна. Дет нищо не направи. Аз пак ще пусна рейд. Аз ще пусна Пойсан. Те доби... Миньон ход. Помера. Да сложа ли елексир колекцион? Не знам. И баторам, Не знам. мортар. Повече ми се играе. Пета арена. Моята арена. Не, моят скелет. Нямам. Сега ще умрат скелета с армия. Затапайте се. Умирай, трънка. Давай, яд много.
О, добре. Спокойно, бе. Спокойно. Нула. Дум. Ах, ти мръсна. Давай. Не можа. Не го. И аз Лапка. не удари. Моне. Нямам. Пуснах Minion Horde. Ма те нищо няма направят сега. Ще направя. Охрана. Мале. И ще не пускай Minion Horde. Като ми дойде на мене Minion Horde и Рейд ще ги пуснем едновременно. Добре. Рейч ми дойде. Ма чакай, не ме е заради опускай. Принц ми дойде и сега пък ще ми дойде Рейдж. Аха. 8 левел правят. Добре, Рейдж дойде Не, не и правят 8 Minion Horde. Minion Horde е Правят след... 9 левел, Мони. Minion Horde е след него. Ай, пускаме ли? Не, още не ми е заредил. Трябва ми заради 7. Нямам скелетен с арми. Гоблин барел ми даде. Не. Нека да не е щупят. Ще ни активират King Tower. Готово. Пускаме... Чакай. Не, 10 Тук ще елексира. пуснем. Чакам 10 елексира. 1, 2, 3. Пускай миньон. Ми пуснах ги след това, защото... Мале, бихме. Без загба. Много сме добри. И така, хора, това беше от мен. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да се абонирате за канала ми. И ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре. Чао!